Здравейте, казвам се Димитър Захариев и аз ще бъда вашия лектор в рамките на курса DevOps, Containerization, CI/CD и Monitoring. В рамките на курса ще разгледаме теми като контейнеризация, изграждане на процеси по управление на жизнения цикъл на приложенията и мониторинг и измерване на случващото се. Като технологии сме включили Docker, Jenkins, Grafana, Prometheus, ElasticStack. Програмата на курса е организирана така, че го прави подходящ за хора, които правят своите първи стъпки в изброените технологии. Задължително условие за успешното преминаване през курса е умение за работа с Linux дистрибуции в виртуална среда. В допълнение, добре е да се чувствате комфортно и при работа с Bash, Python, YAML и Ruby код. Ако искате да станете част от това приключение, запишете се, ще се радвам да се видим!